Вики, на дълга бе, Вики. Викторе, ще ме, човек. Точка, Викторе, от тази страна да не обръща. Викторе, излез! Диви! Така, назад! Не бе, връщай, върни! Михайло, браво, момче! Ади! Чакай да се подредиме! Его, Виктор! Чакай да се подредим и изред. Браво! Взимаш ли? Дай на точка, Вики с него, Дени подсигури цялата ситуация. Браво, машина, още пак, хайде, Вики! Где е, Викторе? Я подритвай, бе! Вики! Нищо, бъде. Чета! Викторе! Внимай, ако я даде на номер 4, залепи се до Тео и ако я даде на... Слушай! Ако я даде на номер 4, отиваш да го биеш. Скачай! Ще да Дени, нищо, хайде, добре. Няма такъв гол, аз не мога да повярвам. Те не могат, ние два. Фаул, любимото. Дрибъл, взимай! Идвай! Не, Денка стъпай. Его! Назад! Браво! Тео защитник! Браво, бе, машина! Вики, отпред! Ти бе, Виктор, отпред! Какво ми става, бе? Виктор, отпред, този! Ти ляво! Ляво! Би вратара! Виктор, отивай, бе! Какво ме гледаш? Викторе, какво го гледаш, бе? Вики, няма да... Викторе, какво ти става? Давай! Тръгва Михайлов! Печиновски! Спокойно, бе, напред, бе, защо в тъч, бе? Вики, тук номер 4, ти, бе! Номер 4! Тук напред! Виждате го мало! Вики! Вики, има ли нещо неясно? Този трябва да го биеш! Той дига главата, прави дрибъл, взима решение, те сменят позиции. Бий го, бе, момче, да не мисли, бе. Браво! Смяна! Вики! Вики, виж. Калата бия. Браво, Кал. Паса! Суда, Вики! Да! Браво, чета! Вики, точно така. Кала, бий го! Окей, само да средата. Кала? Не го вратара и да не мога да даде на този номер. Хайде. Ади, по-напред. Браво, машина, пак. Браво! Ах, леле, браво, Вики! Взимай! Браво! Дрибъл! Ади, Михайло! Тръгвай, Михайло! Браво! Браво за реакция!
Ади, Михаил, бързо! Що? Тел! Денка, всичко наред ли, Дени? Денка? Дени? 4, пак някой лики. Дени с него е. Сега! Браво! Айде! Браво, Денка! Шина! Може и с Вики да играем тук на страна. Денка! Денка, окей ли си? Човек, да бери си! Дени, можеш ли? Смяна! Кажи се, само. Ела? Остава. Що става, Мишо? Марти, имаш да бъде свърта. Гриша, чува пасо по криви топта. Браво, браво. Горе, Марти! Горе! Давай да му! Ти Марти, давай! Ади, пред него. Къва е там? Да, сме добре. Качи се! Браво, Вики. Дамянчо, би. Браво, какво де отида, бе? Може! Ади! Мина! Ето ги! Айде, бе, къва! Ади, зде! Марти! Браво, машина! Браво, бе! Браво, бе! Дамяне, къде си там, бе? Как ще ми да се оправдаря, бе? Бързи, бързи. Ево, Виктор, потъче, бе. Ето ви, Ади! Ади, вкарай! Връщай! Точно така, Ви. Би! Карай, бе! Удар, бе! Браво, бе, машини! Браво, Ади! Браво, чета! Браво, Ади! Ади, във вратата да върви. Вики по-напред. Дел, фани го ме. Не, Вики така. Фани го навърви. Фани го. Вики! Виктор Красимиров. Излез назад. Назад. И не на гол линията. Там няма да вкараш гол. Ела към мен. Ай. Хубаво. Аз му викам, не влизи към вратара, той не зна. Фана го, Вики. Браво, Вики. Браво, бе, машина. Назад. Браво, назад, крачки, Дамяне. С него. Браво. Вики. Браво. Вики. Дай, Дамяне, айде, бе. Браво. Леко вътре. Пак. Браво. Не се обръща. Браво, Дамяне. Играй, Ади. Няма проблем. Ади, можеш, нали? Ади, можеш, нали?
Енчев, всичко наред, Енчев. Всичко 6 ли е? Е, там в тъч, бе, момче, аз не мога да повярвам. Аз. Абе, те без положение, това аз не мога, бе. Някакво го и... Енчев, ала Енчев. Те нямат атака. Атака няма. Енчев! На сигурно, момче, на сигурно! Тео, ти изпълнявай! Дай на Тео да изпълнява. Тео! Ляво! Кава би! Браво, Красимиро! Браво, стеченика! Браво, чета! Енчев! Няма да подаваш назад, ме само ще видиш, чули? Браво! Браво, бе, Вики! Браво, бе, Ани! Дай, Енчета, може! Бие ме, леко! Паса! Да! Би, бе! Бе, тъмняне човек, бе, как може? Взехме я! Зея! Айде по-агресивно, бе, момче! Да не го ритнеш! Браво, Кала! Би! Виктор, излизай! Виктор, закъсня! Момчето дигна глава, превъртяни! Зе! Ето го Виктор! Виктор, бе, момчето, виж, този е Виктор! Ясно? Кала! Първа! Тая направиха. Браво! Нищо, дишай, давай! Тук Виктор разбира. Вики, пази хората. Напред, дай! Давай си се, давай си, бриго! Дръж! Браво, момче! Браво ти! Браво, браво, бе, момче! Виктор, тръгвай! Стреляй! Той няма да си... Браво, Вики, нищо! Браво да не! Браво, момчета! Адиш, човек! Къбов ляво! Вики дясно! Би! Абе, не се бие така, бе, аз не мога да повярвам. Вики! Да бута, тъча. Браво, машина! Браво, бе, Вики! Браво, бе! Топа как? Не, бе, стига сте ритали, ей! Тео, скачай! Излизай! Вики, излез! Виктор е вмести! Дамяне, човека, бе! Ади! Браво, момче! Браво, Дамянка, пак! Стой, паса, Кава ляво! Кава ляво, стой, паса, той си тича. Кава, всичко наред, не, момче. И сега какво правиме? Какво правиме сега? Болим. Сам. Браво. Карай я! Пак, Кава. Браво, Викторе. Браво, машина. Его, ади.
Паса! Удар, бе! Фаул. 100%. Ajde, četiri, pitne uдар. Bravo, bravo, bravo.